Но да видим. Спранок Джуниор срещу Кик Слон. Давай, Спранок, вярваме в теб, твоите фенове вече са изключително. Влизаме с два бързи ритника в... Здравейте, Майнкрафт, трябва да се вики, че едно, а това е следващия епизод на Подкаст Симулатор. Мисля, че четвърти подряд. И сега в този епизод продължаваме точно откъдето бяхме продължили миналия път. Остават ни 2 дни и 3 дни до следващите битки, затова сега е време да отидем и да хапнем, което също споро до магазина ще отида. Ще си позволя да отида до магазина с парички. И ще си купим малко храница, след което ще се подготвим за работа. Доста сме добре с храната, което е прекрасно. Взема малко енергийни напитки. Така. Което се приготвяме да хапнем. И ще видя кога ще имам отново работа да събираме дългове. Така, хапваме една пържолка, след като лягам леко да поспя. Така, да заради малко тази енергия да се вика. Много, много, много яка поредица. Виждам, че и вие одобрявате, което е ле-ле-ле-ле, прекрасно. Така, заредихме енергията, време е да заредим и кълките и мисля, че е редно да отидем във фитнеса в този ден. Само, че преди това искам да мина през... Биг Бобо. Да видим дали може да събираме парички. Аха. Окей, още не става тука. Добре. Добре, тогава отиваме просто в фитнеса и ще се наблъскаме като животно с пълни параметри. Днес може да тренираме, ще тренирахме днес в предния епизод. Добре. Но, това не ни пречи да се напомпаме в фитнеса. Така. Днеска мисля, че е време да дигаме ловкостта си. Я видим сега тука. Мисля, че скоро по пътя на тигъра ще може да развием ето това. И няма да загубим под 8 ловкост. Затова сега трябва да дигнем 8 ловкост в най-кратки срокове. И съответно да запазим колкото е възложено от другите ни параметри. Тоест ще гледам да стоят на 3. Затова сега малко ще побускам на лежанката преди края на деня. Което надявам се да ми осигури запазването на трето ниво на сила, тъй като стамината ще ни стои на трето ниво, така или иначе до края на деня. Мисля, че и силата ще ни остане на трето ниво. Охо! Прекрасно. Идеално. Сега продължаваме отново с ловкостта. Дай, дай! Спронок! Пълни ги тези мускули с кръв. Мускулна така. Хранителна кръв, която да само се бъдкисаме. Добре. Да отиваме на въжето. Аз видя паралелно с това. Следващата битка е утре. В нелегалната Ultimate Fights лига ние след 2 дни, което е чудесно. Ще може да се подготвим и за двете по подобаващ начин. Сега като открих тази работа, която ни препречава по $100 за ново време, смятам, че може доста бързо да се напомпаме, което е чудесно. Извинете. И ще може да ги опукаме доста стабилно. Сега виждате в фитнеса тук как припомпваме и дигаме и другите си параметри паралелно с ловкостта, дигаме издържливост и сила, защото те също са ни доста необходими. Но идеята ни и целта ни в момента е да дигнем 8 agility. Това е най-важното нещо, което трябва да направим. Приоритет номер 1. Сега трябва да се образа също това, че преди края на този ден искам да да тренирам отвънка при Силвър. Затова сега още съвсем малко ще останем тук. Да. Добре. Стига. Добре. Сега излизам от тук. Точно на края на този ден, за да може да се потренираме при Силвър. Така. Скоро ще мога да удряме и спарингите с него. Аха. О, и забрах, че миналия епизод всъщност добихме още повече умения. Затова сега слагаме и това Додж, който го апгрейдахме на края на миналия епизод, което е уникално. Трябва доста добре да отбягваме атаките му. То въпреки, че в момента няма атаки си увредено. Мисля, че ако дигнем още 10 на джилите, ще успеем да влезем в спаринг с него, без проблем. Така, добре, сгънахме го, 3 skill points. Сега, да видим сега историята тук. Тук има продължение, което имаме евентуално. Тук също има някакви продължения, които
Ми се иска да ги разучим. Искам всеки един клон, ако има възможност да го разрастваме. Аха, тук има доста интересни работи, които ги отворихме. Вижте тук, при Биг Бобо има още развитие, което е чудесно. Тук има нещо, което не е свързано. Много интересно. Вижте още колко много ни остава от историята. Ехе, е до тук. Така че има доста неща, които да се правят. Дайте сега да отидем пак до тук. Даже ще си платя, защото искам да стане същия ден. Да видим дали има работа днес. Няма. Добре. Да отидем тогава. Ето тук с отново ще жертвам пари. Да видим какво прави Ройчо. Ние трябва да поправим колата. Мислите, доколкото помня, как си, какво правиш? Отидах да перуля с тами, но колата ми се чупи. Добре, да, това е проблем. Бла-бла-бла. Сестрата на Рой много се впечатля от файтер и така нататък. Говорят много хубави неща за теб пред нея. Бла-бла-бла. И сега трябва да ходим при нея всъщност да цъкаме, за да може да му отключим едни от възможностите, които има той. Здрасти, как си? Аз съм приятел на Рой. Той би трябвало да ме споменал. Да, не е спрял да говори колко сте готини, бла-бла-бла. Трябва да събираме цветя за нея, доколко ти спомням. За да може да ни дава тя да тренираме по-стабилно. Чеса. Добре, да питаме Рой, какво ще ни каже за нея. Да питаме за сестра му. Така. Тя е умна и привлекателна за нашия файтър. И тя уж харесва нашия файтер. Добре, сега трябва да им какво трябва направим. Харесва цветя. Помисли за това, окей. Мерси за съвета. Така. Да видим още какво може да ни каже тя. Разбрах, че харесваш цветя. Не е в грешка той. Така. Какви цветя предпочиташ? Ти си боец, нали така? Интересувам се от цветя. Събирам ги за своя хербариум. Бла, бла, бла. Окей, разбрах. Не разбрах. Добре, бих искал да ти помогна. Искаш ли това чудесно? Не познавам добре града. Ще бъде страхотно, ако търсиш цветя на местата, които посещаваш. Добре, ще търся. И сега трябва да събираме такива цветя за тази. Намерих едно цвете. О, това е. Имам необходимост още 5 от тези. Добре. Сега трябва да търсим още такива цветя за тази. Нас това не ни касае обаче по никакъв начин. И просто се прибираме. За да хапнем. И отиваме да бачкаме тогава, за съжаление. Ето тук. Сега да видим сега тук дали може да разработиме тази история, която е с крокодилите. Изглежда не към момента. Добре, бачкаме за малко пица. Пица. Дай ми пица. 30 долара, не повече. Няма да се хабя. Добре. Искам да видя дали тук може да отидем и да челем още skill points. Test myself. Тук върно, че ние тук ги набихме всичките. Прецаках се. Добре. Ще изхабя още от тия пари, които спечелих, за да пром отново да взема 100 долара. Време! Чудесно, видим се колко време ще ни отнеме това. Почти никакво време, което е прекрасно. Вижте, сега ще вземем 100 долара от нищото. Екстра. А от този може ли нещо да развиваме ново? Това не знам, между другото. Така, това му го казахме. От точно ни дава още подарък. Energy Mix. Тук е някакъв бустър. Бостър ни дава. Добре, сега имаме пари, което е чудесно. Трябва да отидем сега, ето тук при Мик, не при Мик, ми в фитнеса. Ще отидем първо до вкъщи, знаете, защото има само един час до вкъщи. За да пием от този Energy Mix, който той ни даде. Виждате, гледай какво става, баф. Трябва да ни бъфне доста. Пием една енергийна напичица и ще отидем в фитнеса. Даже ще използвам парите, като имаме доста. Ще направим тренировка при този. При това правихме тренировка, добре. Тогава ще влезем в фитнеса, да се нацепим до края на деня. И мисля, че може да дигнем и да поддържаме 7 agility.
Ще трябва малко и от стамината, тъй като имахме на 4 да поддържаме и нея. Но, много интересна историката на игричката. Предполагам и на вас би трябвало да ви е интересна. Защото съвсем скоро ще са бъдки, са ме много жестоко, така че ще ги спукаме от бой. Този епизод все още не сме се били, но съвсем скоро предстои това да се случи. Тъй като вече има 7 agility и 4 стамина, което е страхотно. Така. Ето сега отиваме тук да подскачваме на въжето, което не е точно тия два стата, които ни трябват. Силата ни на 3 си стои чудесно. Не ни трябва повече, ние искаме да сме ловки и силни. А така ловки и издръжливи, отколкото да бъдем силни. Така избрахме. Да направим такъв хаштаг билд. И да видим сега. Би трябвало да остана на 4 стамините. Ще остана до край тук. Не, може би ще вкарам 2-3 гуми с чук. Ще останам с 3-7-4 като статистики за тази битка, която е повече от прекрасно. Добре, време да се бием. Сега ще се бием срещу Боб Дредсън. О, тук има ли смисъл да залагаме? Има ли смисъл да залагаме? Аз залагам на Спронг. Дали ще издържи обаче 2 рунда? Не знам. Там и господа, сега Спронг Сити навлиза в рунда с лек удар, който поема, но веднага отвръща с дясно круше, което доста стабилно разклаща неговия противник. Виждате с 2-3 удара, вече го остана на половин кръв. Даже не виждам интрига в тази среща. Да видим сега изкусен майстор на ръкавицата. Спронок Сити какво ще отговори на Дредсън. Виждате, без никакъв проблем нанася ловки удари в неговото лице. Сваля го, поваля го на земята и гонга го спасява. Навлизаме във втори рунд, където Спронок Джуниор има абсолютно предимство и преимущество. На терена виждате колко по-добре стои, колко по-уверено го притиска. И сега, броени секунди остава до това, Дредсън да остане по очи на ринга. Да видим, Спронок Сити съвсем ловко отбягва всичките атаки на Дредсън и с едно красиво круше в лицето, директно го пляска по очи. Без никакъв проблем, Спронок Сити се справя. Сега имаме битка и тук директно отиваме да се бием там. Ще се бием срещу Джаред. Виждате, по двама ги поемаме. Без проблем, който има следните характеристики. 2 сила, 5 ловкост и 3 издържливост. Срещу 3 сила, 7 ловкост и 4 издържливост. Виждате, превъзхожен във всеки един от тези параметри. Той има интересни умения, но смятам, че ще се справим без проблем с този прекрасен противник. Сега, Спронг Сити срещу Джаред. Да видим сега дали ще го наготираме и ще ни изчупи някой кост на нас. Или нищо го натрушим него. Това е дилемата. Смятам, че Спронг Сити, въпреки че се справя втора поредна битка, ще се справи без никакъв проблем с Джаред. Виждаме, невероятен летик на Джаред. Но Спронг Сити веднага му отговаря. Без никакъв проблем. Директно нас е 2 удара. Удар за Джаред тук. Но Спронг удря за 8. Без никакъв проблем. О, тук е невероятна серия на Джаред, между другото. Опасна става тази серия. Но смятам, че Спронг Сити ще надале без никакъв проблем, тъй като виждаме колко мощен ритник има. Втори рунд започва. 27 на 91. 19 на 40. Мисля, че този матч вече е предрешен. Спронг Сити е непобедим. Виждате какво се случва. Без никакъв проблем. Отстраняваме противник след противник. Битка след битка. Джаред се опитва да направи някакъв мизерен опит да остане на ринга, но не виждам колко дълго ще го спаси. Това мисля, че още един удар само му трябва, за да остане. Получи, може би 2, на едно кръфе и толкова. Толкова директно получи нокаут във втори рунд за Спронг Сити. Имаме 8 skill points, което е чудесно. За тия 8 skill points. Може ли? Аз не, трябва да ми 15. Уха, боя бе. Така. Да видим сега какво може да се направи тук. Тук вече няма кой да се бием. Пирой. Ага, мога да събирам обаче цветя. Тук видях, че имаше цвета. Супер, още 4 цветя ни трябват. Сега ще използвам. Парици един примик, мисля, че имаше цвете. Ето цветето примик. Да, още 3 цветя ни трябват. Не мога да излезна. Остана сега. Мик се бъгнали. Добре, питахме го нещо, за да му да излезнем. Добре, оправихме се. В барчето дали ще има нещо, я да видим. Има ли цвет? Има цвета, бе. Виждате как ги събираме без проблем тия път. Цветя. Още 9 цветя ни трябват. Добре, къде? Според вас още би могло да има цвете. В фитнеса не вярвам да има цвета, но в ето магазин. Дайте да отидем тук, за да видим какво може да
направим при мистер Пропър. Аха, я ще какво си купувам аз. За 150 пари. Директно си купувам круша. Бърза круша, която ще ни свърши чудесна работа. Цвете. Не виждам цвете да има тук, обаче има страхотни уреди, които искаме да си накупим. Сега ще ни трябва и ето това Wing Chun уред, за да му стринаме вкъщи. Да. Тук в магазина, я да видим дали ще има нещо интересно. Има ли цветенце? Аз не виждам. Вие също предполагам, така че... Така, имаме в кафенето. Дали ще има цвете тук? Няма, но пък ще трябва да побачкаме, защото нямаме парички в момента. Да припечелим тия 30 долара, с които да мога да тренираме. Което е прекрасничко. Така. Добре. Добре, да видим сега къде още би могло да има цвете. В фитнеса, видях ли? Май не. В фитнеса няма цвете, но ще мога да потренираме с Силвър. И да го вкараме 2-3 плесници да си знае просто. Спронг си ти е най-могъщият файтър в тази лига. Тем скоро би трябвало да влезем и в челните позиции на лигата. Дайте да видим сега на коя позиция сме. Между другото, много интересно ми стана. Аре, по-бързо е. Виждате, вече му взимам половината кръм в един рунд. Което е прекрасно. И да се запиша аз за другите битки. Записвам се. 8 позиция сме в момента в лигата. Опа, не стори бе. Дайте да видим лигата. Кои са... Добре, Драган Сред вече го струшихме от бой няколко пъти. Има ли някой, който да може да ни бие? Не мисля, че... Ого, е то опасен, може би. Гордън може да ни бие. И то, мистер Кекус също може да ни бие. И Салвадор може да ни бие, но те са по-напред. Имаме време да го стигнем до тях. Добре. И тук отново няма никакво цвете. А затова отивам в къщи, защото там съм почти сигурен, че трябва да има. Такова. Аха, ето едно цвете. Окей, само още не ни трябва. Дайте да хапне. Храната почва лека-полека да ни привършва, което не е много добре. Но си има вече крошечка тук, което е супер, тъй като нас точно ловкост ни трябва най-много. И смятам, че с прибирането на онези дългове при Биг Бобо ще може съвсем скоро да съберем и за другите уреди, което е прекрасно. И сега с тия уреди смятам, че доста добре може да тренираме аджиритито. Без да губим и от другите статистики също, тъй като ще правим лици и опори тук. И временно ще може да спестим парички от фитнеса. Дайте сега да видим дали това ще е достатъчно да запази нашата стамина на 4. Мисля, че би трябва да е достатъчно. Не, няма да е достатъчно. Това не е много добре. Но пък сега ще дигнем веднага. Ще си изчакам стамина 4 и спирам да помпам на пътечката. Добре. Айде дай малко пак бърз да круша. Защото нашата цел в момента е да дигнем 8 agility. Добре, би трябва скоро да... Да, утре е битката. Битката на битките. Добре, ще изчакам да се напомпа колкото може от тук. Така. Айде да ходи да хапва. Тук. Ще му вкараме... Дайте, какво ще се възползвам от времето си, имаме доста от тези полшени, така че няма да спим, ами ще ядем само и ще работим, което е прекрасно, и една енергийна напитка ще спием, за да може да използваме целият ден. Така, отивам бързо тук с 3 долара, рискувам, защото искам да събера още дългове, това забрах на колко време. Yes! Айде още, видим колко време ни отнема това. Ето тук е часовника сега. Това ни отнема 0 време. Виждате ли колко е имбово това? Изяваме по 100 долара. Това, според мен, е голям абюз на играта. Не би трябвало да може постоянно да взимаме по 100 долара, е така. Аха, добре. Я го питам, има ли още? Добре, няма. Сега, отиваме тогава. Ето... Тук, първо, за да се тренираме. Направяме хенд тренинг. Това го правихме днес. Добре, тогава отиваме да помпаме, знаете ли? Имаме директно да помпаме. Един круща дали ни се оправя вече, дали може да тренираме. По 100 долара. Не можем. Обаче не може да го махна, което е лошо. Да, но пък имаме голямата круша, която ни даде от всичките параметри.
И за следващата битка смятам, че ще сме доста подготвени, тъй като до края на деня ще дигнем и 8 agility, което е уникално. Мисля, че много добре се развиваме за момента. Имаме доста висок winrate, което е супер. Дайте, вижте winrate. 85%, 33 победи имаме, 39 битки общо сме провели. Котно. Това отиваме на въженцето малко да поприпомпаме още. Дали ще успеят края на деня да имам 8 ловкост, без да я загубя? Това е много, много интересен въпрос. Нямам никаква представа дали ще успеем. Не, ще загубя сега малко, но в следващия ден директно ще я дигнем пак на 8 и то постоянно. Добре, айде въженце, давай ни още статистики. Да стигна на половина, спирам. Така, айде отиваме на гумата малко, да потръскаме с чука. Дай спронок, удари чука, удари с чука. Супер. Днеска имаме битка, което е... Не мисля, че ще бъде някакъв проблем за Спронг Джуниор. Този ловък боец, както виждате, пътя на тигъра е в нашите ръце. Направим една пълна бърза круша, да ни дигне до 8. И надявам се да припечелим достатъчно скил поинт, за да дигнем онова умение, което ще ни позволи да нападаме под 8 agility, което ще е най-якото нещо, което може да стане към момента. Добре, айде. Какво има сега? Аха. Бре, имаме още малко енергия. Смятам да я вложа в ето това. Това ще ни даде от издръжливост и сила малко. И от двата параметра, които са ни изключително готини и полезни, смятам. Така. Добре, гладане. Дайте сега да излезем. Опа. Той си тук. Да направим една така тренировчета с нашия приятел. Да му покажем също откъде изгрява слънцето. Така. Ей, тук забрах да проверя дали вътре има цвета, защото не се заглеждах, което е много лошо. Нищо да. Не е особен проблем. Така. Добре. Я да отида за всеки случай до строеж да видим. Там пък... А, тук има само работа. Нямам храна за да бачкам. Еми тогава просто ще се биеме. Ще се биеме срещу Кик Слон. Кик, ще му казвам, Кик, който има 7 издръжливост, 3 ловкост и 2 сила. Той има и страхотни умения, които също са ни доста трудни за продоляване. Смятам, че това ще е един равностоен двобой. Но да видим. Спронок Джуниор срещу Кик Слон. Давай, Спронок, вярваме в теб, твоите фенове вече са изключително много. Влизаме с два бързи ритника в двобоя и му отнемаме. Какво комбо, дами и господа, за Кик. Вкарани изключително тежки удари в главата, но смятам, че Спронок си ще успее да надделее по някакъв начин, въпреки колко издържлив е нашия противник. Виждате колко много демидж му нанасиме и той по никакъв начин не губи от кръвта си. Но сега невероятна комба за Спронок. Тук две десници бързи в лявата част на главата. Един шут. Добре. Виждате, във втори рунд нещата стоят по този начин. 22 енергия срещу 80 на Спронок. Смятам, че имаме превес в енергията, което ще му коства мача на Кик. Оставяме го 8 енергия. Бързо. О, далече е гонга. Няма кой да го спаси. Смятам, че Спронг ще го повали скоро без енергия получи. 5 енергия остава. Още един. О, невероятен критикал, невероятен нокдаун. За да видим сега дали ще има втори нокдаун в този рунд. 32 на 106. Кик е обречен. Този двубой по никакъв начин не мога да бъде спечелен от него вече. Виждате. Дали ще оцелее до трети рунд? Не, във втори рунд с нокаут Спронг Сити побеждава и печели 7 skill points, което му дава 19 общо и 20 долара. Супер, вече препечаваме пари от тук, което е страхотно. И сега, вижте какво ще стане, защото това е много хубав момент, в който няма да паднете под 8 agility. А така. Супер. Записваме се следващото. Вече сме на 7-ма позиция. И мисля, че това е едно страхотно място, където да прекратим този епизод, защото вече става около 25 минути. Надявам се, това беше интересно, защото това ми беше изключително интересно. Този епизод нека да резюмираме какво направихме. Дигнахме изключително ловкостта си на 8, дигнахме издържливостта си на 4, развихме няколко таланта и пречупихме 2-3, може би 3
бойци до тук без никакъв проблем и имаме 80%, 85% win rate все още. Чакваме следващия епизод, където ще продължим да пукаме черепи и да събираме дългове. Чао, чао!